Здравейте, приятели! Днес съм решил да направя поредния си влог за управление на мотор за начинаещи мотористи. Темата, която съм избрал, е работа с спирачките на мотора. За да спрем един мотор, имаме три основни средства: предна, задна спирачка и двигател. Когато спираме направата, ние трябва да съобразяваме спирането да става съответно бързо и плавно. Да не използваме прекалено големи усилия върху предната и задната спирачка, тъй като това може да доведе до поднасяне на мотора и съответно до падане. Когато решим да спреме внезапно и сме на правата, ние просто трябва да повърнем гъста, съответно да натиснем леко предна спирачка и задна. Като това нещо става с помощта на два пръста. Се натиска предната спирачка, така усилието не е нито прекалено голямо, нито прекалено малко. Обаче проблемът идва в това, когато трябва да спреме в завой. Първото нещо, което ние трябва да знаем, е, че при спиране основно 70% от натоварването е върху предното окачване, върху предната гума, поради факта, че тежестта се прехвърля към предното окачване, всичката тежест от мотора и от нас самите, и по този начин предната спирачка ефективно спира. Задната спирачка в този момент задницата става по-лека, или по-скоро задницата се стреми да се изправи нагоре, да се дигне, и по този начин сцеплението на задната гума е сравнително по-малко, отколкото на предната. Затова трябва да имаме предвид, че понякога, спирайки само с задна спирачка, ние може да подхлъзваме задницата, но мотора да не спира. Затова използваме и двете спирачки, плюс помощта на двигателя, леко връщайки гъста. Когато обаче това нещо, както казах, става в завой, използването на спирачките е непрепоръчително. Непрепоръчително, защото предварително преди завоя ние трябва вече да сме се подготвили и да сме намалили. Но понякога нямаме просто избор. В завоя има препятствие и ние трябва да намалиме съответно или да спреме. Когато видим препятствие в завоя, ние трябва да търсиме някакъв път, по който да избегнем това препятствие, да не гледаме в него, защото има едно твърдение, което е много вярно. Там, където гледаме, натам отива мотора. Затова, виждайки препятствието, ние трябва да търсим път за спасение. Същевременно да намалим мотора или, ако се налага, дори да спреме. Но в повечето случаи ние просто трябва да намалим мотора. Може да използваме и предна, и задна спирачка, но това нещо трябва да е много умерено. Като влизайки в завоя, виждаме, че има някакво препятствие, бавно движеща се кола или, да кажем, каруца пред нас. Търсиме пътя за спасението, съответно не гледаме в каруцата или в колата, а гледаме как да миниме по някакъв начин, който да не отиваме към колата и започваме да спираме. Спирането става с два пръста, много леко на предна спирачка и може да използваме леко задна спирачка. Има мотористи, които използват повече предна спирачка, други, които използват задна. Хубаво е да се спира внимателно и с двете спирачки. Когато натиснем предна спирачка, и мотора спира по-ефективно, но има момент, в който, когато е наклонен, той може да се подхлъзне много по-лесно, и поради тази причина предната спирачка е едно с две острията. Ще спре по-бързо мотора, но ако е прекалено голямо усилието, може да доведе до подхлъзване на предна гума. А стане ли това нещо, при по-голям процент от случаите води до падане. А когато използваме повече задната спирачка, тогава ние имаме по-неефективно спиране. Гумата може също да поднесе, но при задно поднасяне на гумата или съответно при задно поднасяне на мотора има повече възможности чрез подаване след това леко на газ да успеем да оправим мотора и да не се случи най-лошото да паднем. Влизайки в завоя, използваме много леко предна спирачка, много леко задна спирачка, натискаме мотора и съответно отпускаме спирачка, стремим се да избегнем препятствието и по този начин имаме шансове да се измъкнем. Като това, което искам да подчертая, че всеки завой е по различен начин. Има завои, които са много къси, в които просто няма време за реагиране, и такива, които има възможност дори да изправим леко мотора, да натиснем малко по-силно предната спирачка, да използваме задна спирачка, да намалим и пак да наклоним мотора. Но това е много специфично.
Това, което най-вече трябва да кажа, че когато се натисне задната спирачка, може да се доведе до леко поднасяне на задната гума в противоположна посока на завиването. Това може да ни помогне да завием по-лесно да наклониме. Но от всичко казано до този момент, работата с спирачките, особено когато е в завой, трябва да става изключително прецизно. Леко предна спирачка, леко неотпускане на гъста до края, леко връщане на гъста, много леко натискане и след това подаване обратно на газ с допълнително накланяне. Като моя съвет е, колеги, първо някои от нещата, които може да ги направите като спиране, на прав участък, да покарате в завой леко, съответно без да натискате сериозно нещо спирачките, да ги направите на места, в които е сравнително безопасно. Като примерно спирането на правата може да се направи на полигон. Да потренирате леко, да намалите в даден завой, използвайки спирачките не рязко, там където няма опасност от коли или съответно от внезапни опасности на пътя. Приятели, в момента се намирам на полигон край град Ловеч и ще направя няколко упражнения. На всеки един от вас, който за първи път се качва на своя мотор и го е купил наскоро, или препоръчвам да пробва на такова място, където няма опасност да застрашава други хора. Мястото не е перфектно, има вода, има съответно сипица на места или по-скоро кал, но на това място няма движение и е идеално за това да си проведете вие и съответно аз, така да се каже, упражнение, за да разберете как спира мотора, как се държи, колко е тежък всъщност, без да застрашавате околните около вас. Това, което ще направя днеска, ще тръгна с Сузукито, ще вдигна скорост невисока, около 35 км в час и ще спра само с задна спирачка, като ще ви кажа какво е усещането и какво се случва, без да измервам колко Сузукито съответно е влачило гума или не. След това ще вдигна същата скорост и ще използвам само предна спирачка или поне почти същата, много леко, и ще ви кажа какво се случва и накрая ще използвам двете спирачки, възможно е да използвам също и леко спиране с двигателя и ще ви кажа всяко едно усещане, което аз изпитвам. Тук настилката е съответно по-груба, отколкото асфалта, на който караме, тъй като е цимент, но и спирачното усилие или спирачките ще работят по малко по-различен начин, отколкото на асфалт, но в крайна сметка идеята е да усетя мотора. Аз го знам как се държи този мотор, но въпреки всичко препоръчвам на всеки един от нас, който иска да изпробва нещо, да го изпробва в такава среда. Сега, приятели, ще направя една кратичка обиколка, да огледам терена. Виждам какъв е терена. Циментови плочи, не е асфалт. Сега, тръгвайки с мотора, ще вдигна 35 км невисока скорост и ще спра само с задна спирачка.
Това, което мога да ви кажа, мотора леко подхлъзна, много лекичко, като това показва, че задната спирачка дори на такъв път е неефективна. Същото нещо ще го направя сега с предна спирачка, само предна спирачка, като няма да натискам много силно, за да не е мотора да забие и съответно да се наклони и да падна. Първа, втора, само предна спирачка, мотор ефективно спря, заби напред и не подхлъзна гума. Това, което всъщност може да се разбере, че предната спирачка действа много по-добре от задната, цялата тежест отива напред и мотора спира. Докато ако използваме само задна спирачка, мотора се хлъзга, или се накланя съответно, или не спира и продължава движението си. Сега ще използвам и двете спирачки, като ще обърна обратно. Виждаме, че въпросния полигон явно и други хора предпочитат да дойдат тук, за да се упражняват, да карат коле. Дигаме около 35 км. И сега използвам двете спирачки. Забелязахме, че мотора спря изключително бързо. Или това е усещането, което е, че използвайки предна спирачка, дори без да използвам намаляне на двигателя, мотора спря без подхлъзване. И това, което мога да кажа, приятели, че по-добре използвайте двете спирачки леко, равномерно. Работете винаги с два пръста на предната спирачка, не с 3, защото са много, или 4, а само с два пръста, леко, плавно. И използвайте спиране, така че да бъде сравнително безопасно. И най-важното, което не трябва да забравяме, че ако тук нещо се случи, аз съм на полигон, не застрашавам никой, освен себе си. Докато когато сме на пътя, не трябва да се стремим към бързина, а трябва да се стремим към безопасност. Благодаря ви, приятели, и се надявам да ви е харесало това, което сте видяли. Приятели, сега се намирам в село Казачево. Тук съм, за да покарам мотор и в завои и да ви кажа как аз подхождам. Не искам никой да обвързвам със своето мнение. Който иска, винаги може да си провери нещата допълнително. Това, което трябва да се съобразя в момента, че допреди 2 дена валеше дъжд, на места има сипица, на места може да има мокро и поради тази причина, каквото и да правиме, не трябва да забравяме, или в случая аз не трябва да забравям къде се намирам, че се намирам на път. В момента, приятели, ще ви кажа как подхождам и какво правя преди завой, като тук няма да говоря за безопасната траектория, а за спирането. Значи, ето ми един завой, аз съм подал необходимата газ, не спирам в момента, завивам си и това е, но ще ускоря малко повече. В момента идва лек завой, карам си спокойно. Ето, приятели, идва завой, имам ограничение 40, една предавка надолу,
леко намалям, 2 предавки ако трябва, не използвам никаква задна, нито предна спирачка, просто намалих и леко върна газта. Ето, сега идва следващия завой, дигам една предавка нагоре, в момента идва завоя, леко отпускам газта преди завоя, виждам завоя, накланям и давам газ. Ускорил съм се, идва завой, престроявам се в лявата част на пътя, виждам вече какъв е завоя, но да кажем ето този завой, малко по-остричък ми се струва, леко задна, предна спирачка, много лекичко и го взимам елементарно. По принцип не използвам много предната спирачка, но както вече разбрахте, тя е по-ефективна. Единственото при нея е, че подхлъзването по-трудно може да се оправи на мотора с предна гума, отколкото с задна. Но в момента карам невисока скорост, в която мога да маневрирам с мотора. Ето, знак опасен завой, отпускам просто газта, ето отпуснал съм мотора, сам си намаля. Това, което искам да спомена, че хилядарката и 600 кубиковия намалят по различен начин в зависимост от двигателя. Колкото е по-мощен един мотор, толкова повече той забива муцуната, нали, намаля по-бързо, двигателя има силата да го намали по-бързо. Затова, карайки хилядарка, нали, някои казват колкото по-голям, толкова по-опасен. Понякога не е точно така. Ето едно завойче, лекичко. Сега ще си представим, че в този завой ще видя изведнъж някаква опасност, която ще ме накара да намаля. Завоя е доста остър. Ето сега подготвям се за завоя, върнах една предавка нарочно, за да мога да имам двигателя и изведнъж трябва да мога, натискам спирачка предна, леко задна, намалих, нали, връщам предавка и можах да избегна примерно опасността. Искам да спомена, че това понякога е много по-трудно, отколкото в момента. Тук виждаме даже и сипица има, защото изведнъж, случвайки се нещата, водят и до паника и не може да се реагира толкова спокойно. Значи, намалям леко, отпускам газта, мотора започва да забива, използвам леко предна и задна спирачка и мотора намаля. Другото, което и преди в началото на клипа го споменах, задната спирачка не е толкова ефективна, но нея може да я считате и като средство, с което леко може да поднесете. Казвам леко да поднесете задната гума и да направите завоя. В момента ще използвам само задна спирачка. Леко натискам задна спирачка, мотора намаля. Това, което е най-важното да знаете за двете спирачки, че задната спирачка е допълнителна спирачка, която мога да използвам за допълнение на спирането. Ето този завой много, използвам и двете спирачки в момента преди завоя. Тук виждате ли какво има? Сипица. Тук вече няма какво да ни помогне, дори и да използвате която и да е спирачка. Затова винаги преди завой се подготвяйте, но има ли опасност, може и съответно да използвате спирачките, да намалите. Но задната спирачка може да използвате, за да намалите мотора, но не разчитайте единствено само на нея на спирането. И вече от тук мога да кажа, че има индивидуални моменти, в които просто вие трябва да реагирате, като всеки един мотор, независимо може да е пистов, скутер, кросов мотор, имат различен начин на спиране и по различен начин съответно реагират спирачките. В момента аз карам пистов мотор, на който двигателя е отпред, тежи, и затова вие е хубаво да се запознаете предварително, да знаете как вашия мотор спира, защото скутерите нямат двигатели отпред, а двигателя отзад, и начинът, по който спира скутер, няма нищо общо с какъвто и да е мотор, включително и пистов, защото скутера цялата тежест отива към предницата, предната спирачка кове, и поради факта, че няма двигател в предната част, който да тежи надолу, а всичко тежи на задната гума, която всъщност
в момента всичко отива към отпред и няма тежест и поради това, че няма тежест, води до много по-лесно подхлъзване на самият мотор. Ето, приятели, тук обръщаме. Приятели, това, което искам да апелирам към всички нас и онези, които караме по пътищата, е да не забравяме, че караме по пътищата. Когато искаме да пробваме каквото и да го пробваме на полигон, писта или просто с лека скорост, да отидем някъде, да покараме на реален път, но без да правим излишни и допълнителни неща. Приятели, надявам се, че видеото е било полезно. Може да съм пропуснал нещо, за което да ме извините. Това, което искам да ви кажа, е безопасно шофиране и всичко най-хубаво. Здраве пожелавам. Чао, чао!